Здравейте, уважаеми зрители! Тази вечер ще я посветим на театъра. При нас гост е една много красива дама, която се е мърчнала. Какво? Много интересно. Какво се? Тя ще ни разказва. Мърчнала се, да, има мърч по един по нея, интересен да, начин. Това е Цвета Балийска. Здравей! Здравейте. Какво означава това ФАТ? Това е фестивал на авторския театър. Вие ме разконспирате, че много обичам мърч. Всичките дейности, които правим, имат много красиви луга, тениски. Да, ти не си се мърчнала, ти си се мърчнала. Направо от всякъде. А фестивал на Кога ще проговорите авторския... на български в това предаване? Сега започва. Фестивал на авторския театър е една дългогодишна мечта на театър Драмеди. Това е театър за младежи и деца. Има всъщност в Академия Драмеди, но театър Драмеди прави само авторски спектакли. И всъщност дълго време ние така нямахме възможност да се срещаме с други творци. И в един момент се появи такава на 10-та годишна на театъра. Решихме да започнем да събираме творците. И това е всъщност фестивал, който събира всички творци, които осъществяват синергичен театър, авторски театър, театър, който се случва от екипа за публиката, но екипа заедно го създава. Това е да го обясниш, защото авторски театър е всеки театър. Всеки театър е направен от автор. Да. Но каква е разликата? Да, между другото, ако на някой му е по-интересно или на вас или от зрителите, има 3 страхотни дискусии какво е авторски театър, които в YouTube, като напишете така какво е авторски театър, ще ви излязат 3 дискусии с невероятни творци. Изяснено ли е вече? И там вътре, да, през тези дисkusии стигнахме до няколко неща, които ние се съгласихме помежду ни. Първото беше, че не можем да дадем абсолютно точно обяснение еднострично, защото колкото творци, толкова дефиниции. Това е едното. Но все пак тези хора, които бяха 15-на утвърдени артисти, стигнахме все пак до няколко разграничения. Едното разграничение, което слагаме, е разликата между драматургичен театър и авторски театър. Тоест, драматургичният театър, все пак да обясня за зрителите, които няма да са толкова наясно, това е театър на пиеса, написана някога някъде. Без значение дали е съвременна или преди 200 години, но някъде някога готов материал, човека е написал някъде, докато авторският театър се създава тук и сега, от екипа. Има случаи на моноспектакъл, пак може, нищо, че не е голям екип, но пак естествено може да бъде авторски спектакъл, но обичайно създават заедно с артистите. Момичетата по-късно ще разкажат за легенда за Каляката. Тя е създадена точно на същия принцип, както и всичките авторски спектакли. Имат много общо. Стигнахме също до извода, че много общи неща има между всички нас, които практикуваме авторски театър. Разбира се, всеки има различни подходи, но това е много вдъхновяващо, че се срещаме. Чак толкова хора вече има, чак фестивал, значи има толкова почитатели. Как става това нещо? Има. Как се... При условие, ние българите много колективни неща заедно не обичаме много да правим. Ние противопоставяме се, гледаме това да се настроим. Не е точно. Съм сигурна. В моя личен опит поне не е така. Сега не мога да кажа така, че се събират хора, които мислят по един и същ начин? Развалитато и Народно събрание. Не развалило това Народно събрание. Ето ти каза, събрахме се 15 души, които се занимаваме с авторски театър, за да дадем дефиниция, що е това авторски театър. И те всички бяха много благодарни, между другото, на първо място да кажа, защото извън всички казаха, Боже, всеки от нас си работи сам някъде и така се чувства, не знае, че има други. Не, ние се знаем основно, разбира се, но... Ама винаги, като се обединят, дай сега кой да води бащата на дружина. Ние хубаво да се обединим, ала кой да е над всички. Тук специално фестивал е събирателно пространство. Това е специалното на фестивал. Няма ръководител, освен че аз съм директор на фестивал, за да създам това пространство. Чисто организационно. Ами, някой трябва да свърши тази тежка работа на организацията. Да, ти изглеждаш като човек, който кипи достатъчно, за да се нагреби, защото по принцип сега няма какво да се лъжим, а интелектуалците, артистите много не обичат организационна работа. Ти го направи, пък аз ще дойда. И хубавото е, че идват. Имаме страхотни дискусии, които са много вдъхновяващи между нас. Уркшопи имаме. Кога е този? 10 декември, цял ден от неделя, идеално е. Цял театрален ден, от 10 сутринта до 10 вечерта. Искаш да кажеш, от 10 сутринта има театрални постановки или ще има и друго? От 10 сутринта са уркшопите, след това от един работилници.
Имаме две работилници. Едната е за професионални актьори, ще я води Благой Бойчев, а другата ще води Димитър Касабов, тя ще бъде за младежи. Защото се оказва, че освен, че има много професионални артисти, които практикуват авторски театър, има много младежки театрални формации, които практикуват авторски театър, като театър Драмеди, който аз водя. Но покрай фестивала всъщност разбрах, че има страшно много из цяла България и започнахме всъщност за това. Това издание реално е 4-то в национален мащаб и 3-то в София, защото направихме ФАТ Троян, където с театър Нюанси, там пък също на местно ниво представихме авторския театър там. Ти прекрасна си преподавател, обаче. Освен актриса... Освен всичко. Аз мога да прочита. Преподавател, специалист по психодрама, артистични психосоциални практики и така. Ясно е това. Въпросът е да си преподавател означава да даваш. Преподавател. Да, какво даваш на тези, с които работиш? Аз кандидатствах няколко години в надвис и междувременно много добре си използвах времето, завърших социална педагогика. Впоследствие се оказа, че това е била една от най-добрите инвестиции на времето в онзи момент. Наистина много неща научих тогава. Подценявана специалност, между другото. Силно подценявана, беше страхотна програмата. Не знам сега към днешно време как е все пак това отдавна, но наистина беше изключително ценно за мен. Впоследствие вече си доразвих с следващите ми образования много други неща. Работата с деца и младежи за мен е наистина едно от най-вдъхновящите неща, които правя. И всъщност авторският театър ми помогна да намеря една система, през която развивам от тях емоционална култура, социални умения, увереност, въобще усещането за това, че те са творци на живота си. Ти вкарваш вътре в нещо, а не само да им го приказваш. Те не са изпълнители. И всъщност уникална е тази система и мен много ме вдъхновява да виждам как децата започват почти винаги неуверено и в процеса на годините, защото някои деца с нас по 10 години и повече изкарват си цялото образование от 1 до 12 клас. И всъщност как те в процеса на работа не само, че развиват, разбира се, творческия си апарат и разбират увереност и всичко нататък, но всъщност те разбират, че са творци на живота си. Тази препратка между авторския театър и живота на мен много ми харесва. Защото по същия начин, по който градим един авторски спектакъл, градим, поне всички мъдри хора, които съм чела така казват, пък и през моя личен опит е така, градим всъщност и самия си живот. Има едно всеки си гради живота, но много хора не осъзнават, че всъщност го правят. Винаги ли си толкова цветна обаче? Да. Не говорим само за визията, не говорим за наистина, много си красиво. Това е ясно. Благодаря. Шармантна прическа, атрактивна рокля, татуировките, аз съм влюбен в татуировки. Винаги ли обаче си такава? Ти нямаш ли си това ежедневното момиче, което е по Анцук и отива от супера да купи кисело мляко? Иначе категорично има много хубави клинчи, танцези, но повечето са шарени. Трябва да е шарен. В крайна сметка всички сме от партията Лут на Шаренко се радва, така че... Пижамата ли е шарена? Шарена. Я ми кажи, докато сме на темата по-общата за авторския театър, доколко това нещо е комерциално, защото аз не съм видял... И важно ли е да е комерциално? Нека да си довършва. Не съм видял твърде много от българските театри, тези официалните драматични театри, да залагат на такива постановки. Между другото, още една хубава разлика, която по време на дискусиите открихме, е също това, че фокуса на авторския театър не е той как е продуциран, а само начина, по който е създаден. Това също е важно да го кажем. Миналата година участваше 199 сатиричния театър. Тази година бяхме селектирали драматичен театър в Търговище, но поради напускане на хора от екипа отпаднаха. Но всяка година се стараем винаги да има и държавен театър, защото има. Но просто не ги знаем. Защото зрителя по принцип, като гледа на финала, той няма да каже, няма да разбере един от другия театър. Защото те на финала горе-долу изглеждат подобно. Пак си чул история, пак си научил нещо, пак си видял. Пак си изглежда като театър, може би разликата е, че той винаги много личен авторския театър. Иначе дали е комерциален на този етап, според мен по-скоро не е. И то защо? Не мога да разбера защо. Може би защото предимно се практикува от независими компании, по-малко го има в държавните структури и също, не знам, на този етап не ни е много лесно да популяризираме. Независимото кино, което е различно, разбира се, от театъра в САЩ, пак още по-различно от България, като Куентин Тарантино, показва, че може с скромни бюджети и с много талант да се правят мегапродукции. Бюджетите са нещо, което при нас е скромно, определено. Трябва ли държавата да помага? Трябва ли да помага, защото това е нов жанр, който... Колко такива спектакли, колко такива групи... Министерство на културата, фонд култура. Примерно, предните 2 години Министерство на културата подкрепи фестивала. Тази година
по необясними за мен причини не ни подкрепи. Кой ви подкрепи? Иначе предните... Дай да кажем сега тази година кой ви подкрепи. Тази година, слава Богу, Столична община поне ни включи в културния календар, с което ни помага с разпространението, което пак е за нас нещо много голямо, но истината е, че спираме до тук, плюс едни прекрасни шоколади, които ще раздаваме и толкова. И шоколадче има. И шоколадче има. Но за съжаление, аз бях на косъм, между другото, това не съм го казвала публично, но бях на косъм да пропусна издание. Защото, вие си представете колко пари ти трябва да направиш фестивал. Но в един момент и ние имахме и повече програмата по принцип е 3-дневна, но за да не пропуснем издание, с екипа решихме, че по-добре да направим по-кратка еднодневна програма, но все пак да си има срещата между нас, да си има изявата и на младите, и на утвърдените творци, да си има всичко, което ще предложим и на публиката. И между другото, много важно, сега ще поразкажа малко и достъпа за слепи и глухи хора, което също е това беше много важна част от нашия фестивал. Да. Но решихме, че с екипа, че поемаме доста сериозен финансов риск, затова разчитаме и на публиката да дойдат да подкрепят фестивала, за да може всъщност да има още и още. И се надяваме, че до година Министерството и останалите институции ще размислят. Разкажи за този достъп за слепи и глухи. Това е нещо, което изключително много ни вдъхновява. Сдружение Творци е продуцент, основният организатор на фестивала, както и на многото дейности, които аз практикувам. И всъщност тогава Национален фонд култура ни подкрепи. Това беше в 2021 година по едногодишния грант. Ни дадоха средства да закупим техника за аудиописание, защото всъщност аз бях вече обучена за това как се осъществява аудиописание в Англия. Аз съм работила много години, също съм специалист приложен театър за слепи и незрящи деца и младежи. Съм работила и съм правила спектакъл много хубав. Някой ден, ако го възстановим, ще дойда да ви разкажа и за него. Но тогава те ни подкрепиха, защото техниката е определено много скъпа. Наистина ти трябва да можеш да я имаш, за да го практикуваш аудиописанието. След което обаче, слава Богу, вече с тази техника започнахме и от тогава, вече 3-та година, всички представления на театър Драмеди предлагат аудиописание, за което, ето тук е хубаво да кажа, че слепите и незрящи хора трябва да ни пишат на страницата или на мейл, или да се обадят по всичките канали, всичко има в интернет, за тях удобно да звън, да кажат и казват: заявявам, че искам аудиописание дори за един човек, ние го правим. Защото за нас това е изключително важно. Много яко. А чисто технически какво представлява това? Да. Много е вълнуващо. Даже от артистична гледна точка е така предизвикателно за човека, който го прави. Артиста е в кабинка или каквото пространството позволява сега. По някой път така просто се кашира някъде, където е възможно да не пречи. Зависи къде играем. Той има микрофон с трансмитери. Нали ви казвам, това е една такава техника. Специално тя, между другото, е техниката, която е тип за симултантен превод. Разбира се. И те получават слушалките. Само че тук е хубавото, че преди представлението слепите и незрящи хора минават през сцената и докосват сценографията. Ако има някой свободен артист, позволяваме да пипнат костюм, за да може после, когато артиста говори в ухото, те вече да имат някакъв тактилен спомен за нещата. Нали? Като има някакви по-специални неща, за да може тя, като каже еди какво си, той вече да има някаква асоциация човека. Запознават се някой път с артисти, докосват костюмите, има клънат нещо по-специално, И след това вече сядат. И тук сега, разбира се, понякога режисьора трябва да съобрази, да сложи тук-таме някоя пауза, нали? Защото ако много се говори в спектакъл, е трудно за артиста с аудиописанието, хубаво да направи цялата картина. Както се досещате, реално това е всичко, което не се чува, бива вербализирано, разбира се, с много точни, кратки думи. Това е предизвикателство за артиста. Трябва да е много точно, с много точни, хубави, ярки и конкретни думи, за да не пречи на останалото възприятие от спектакъла. Да не се намесва. Много е голямо изкуство и ние сега тепърва разработваме и искаме да споделяме. Наша мечта е, ние сме съгласни да предоставяме техниката като партньори безвъзмезно на колеги, независимо от държавния или от независимия сектор, само да има повече достъп и скоро предстои да обучаваме артисти и да има повече кадри, нали? Защото все пак ти трябват и кадри, за да практикуваш. Там, както каза, много специфични умения. Да можеш да разкажеш с една или с две думи това, което се случва. А ти каза, че си го учила това в Англия. Там, нали знаеш, че в Англия, в Щатите, въобще в Западна Европа това се прави децата, които са с такава нужда и които не виждат. В тяхното дори ежедневно училищно обучение влиза това да отидат в пожарната, да пипнат пожарникар, да влязат в полицейска кола, да я чуят, да пипнат, да видят кое как изглежда. Специално в Англия имат много сериозна система
Аз съм била няколко пъти там по проекти и наистина там е много добре разработено и имат човек на трудов договор в театрите, който прави аудиописание. Нали си представяте за доколко е развито. А тук поне се радваме, че имаме сега един театър, който го предлага. Надяваме се, че в бъдеще ще стават все повече и повече, защото веднъж, когато имаш техниката, трябва да обучиш кадри, което все пак не е толкова сложно. И след това вече просто хората да разберат, защото ето тук за популяризацията. Както ни е трудно от една страна да популяризираме авторския театър, оказа се, че доста трудно стигаме и до слепите и глухи хора, независимо, че Съюз на слепите са ни партньори, Фондация Развитие и интеграция, Силвана Павлова, искам да спомена, тя много ни подкрепи от самото начало. И тази година тя също ще прави жестов превод на всичко. Ето сега до това ще стигнем. Да, тя прави всичко на спектаклите, на дискусиите, на работилниците. Тя присъства там заедно с глухите хора, артисти, има професионални също, които посещават фестивала. И всъщност изключително важно е, че има тези партньори, но въпреки това се оказва, че хората с увреждане, в частност, нали, нашия таргет в случая, много трудно се доверяват, че това наистина е така. В смисъл, че те чуват, разбират, каним ги, обаче някакси това включване в културния живот е голяма тема за мен. Просто защото са свикнали на друго. Да, свикнали са точно обратно. А ти обаче, освен всичко останало, а те са много нещата, които притежаваш като квалификация, си актриса. Да. Сега обаче все пак ме приеха и все пак завърших драма. Обаче въпросът тук сега ще бъде не толкова чисто театрален, по-скоро малко по-общ, малко по-философски. Ти като актриса има ли нещо, което не би позволила да ти бъде режисирано в това, което правиш? Не само като актьорска роля. В интерес на истината, след като завърших, аз бях сигурна, че има и други неща отвъд актьорската работа, макар че това ми беше детската мечта. Нали? Сега съм от актьорско семейство, майка ми е актриса, израснала съм си по сцените, беше ясно, нали, така го чувствах. Къде да идеш? Така го чувствах, не само заради бекграунда ми, така ми беше отвътре. Но в интерес на истината, като започнах да вече в професионалния си път, установих, че не съм съгласна на всяка цена да правя всякакви неща. Което не приличаща много... дама, която не позволява да я режисират много не в театралния смисъл. Тя затова е авторския театър се е насочила. И в последствие започнах и да режисирам, направих собствена театрална компания. компания. В турба място и... Някак си оказа се, че имам собствени визии, не си просто идеи. Материал за работа на режисьора. Иначе може да се работи с мен като актриса, но трудно. Но доверие... Не е трудно, ако има доверие. Тоест, ако човека отсреща има моето доверие... ако ти спечели доверието, ти ми се доверяваш и ти и вече тогава свичвам, превключвам. Какво правиш? Свичва. Научете го от български, ще уча английски. Превключвам. Колко пъти седмично ходиш на фитнес? Лечи ли? Браво, ще кажа на моят треньор. За сега 2 пъти. Той каза, че е достатъчно за моят график. Личи по най-хубавия смисъл обаче. Той графикът и половината е повече от фитнес, да ти кажа. Графика е... Ще кажа защо казвам за фитнеса обаче. Личи ти по фигурата, разбира се. За фитнеса го споменавам не случайно. Фитнеса там е дисциплина и изпълнение. Там ти казва твоя коуч, прави това. Кой? Спорта и театър имат много общо. И всъщност аз това съм забелязала, че когато и в театър Драмеди идват деца и на от двете спорта... трябва да ходиш. И на двете трябва да ходиш. Познах ли, че ходиш на фитнес? Хода наистина хода. И всъщност има много общо в дисциплината и двете са много полезни. Аз горещо препоръчвам на всички деца и младежи да ходят на изкуство и на спорт. Без значение в последствие дали въобще кариерно ще има някаква връзка. И двете неща са адски полезни. Ние горещо препоръчваме на нашите зрители да отидат на фестивала на авторския театър. След малко ще имаме и, как да кажа, демонстрация от едни дами, които участват с постановка. Страхотни, млади, талантливи, прекрасни. Много се радваме, че имаме възможност да представяме освен утвърдени творци и млади надежди и също ще може да видите и тях да им Това ще бъде една прекрасна реклама за театъра. Ще се видим след малко. Благодарим ти наистина. Благодаря и аз.